И здравейте хора, как сте? Днеска ще играем Brawl Stars. И да ви кажа, още две игри. И ще сме 24 000 купи. Тъй че пожелайте ми късмет да мина. Айде да ви кажа нещо. Коментирайте колко такива супер сили имате и на кой левел ви са. Точно на кой левел. И купили сте си някакви нови скинове, тъй че да започваме, да не бавя, да започваме видеото сега. Хора, снимам това видео още преди да отида на училище. Така че, ако хитна 400 върши преди да отида на училище, иначе ще го правя на училище. Every day I'm shoveling. Every day I'm shoveling. Every day I'm shoveling. Oh, what up, you, mate? Не бягай за живота си. Седи и греби. Бро, много къртиш. Every day I'm shoveling. Брат, тук че табарин идва да ме кърти този нещо. Как? Баси силния просто, брат. Баси бота си, брат. Бот, брат. И ще поне една купа спечелихме. Още малко, 2 игри, хора. 2 игри. Учаваме. Пути. Добре. Включите ли новия Brawl Pass и нали след си купили новия Brawl Pass и нали ви ще го включили до 50 лева. Мой мишка, която аз ползвах в момента. Ако имате ми пишите хора. Сега ще ви раздидя, брат. Every day I'm shoveling. Бях там, пробит. О, не помню. Every day I'm shoveling. Crashing.
четка, заминай. Айди. Скоро остава още една игра. И стигаме 24 000 купи. Айде, остава една игра. С кое броя? Аз искам с Макс да ги направим, тъй че давам хора с Макс. Аз съм много добър с нея, защото доста е бърза и картачка. Свикнах с нея доста, само заради скина. И 24 000 купи. Ето на 28. И беше честно само 28. И играчите ми производили от преди. More energy drink. Мали купища, брат. Ако спечелим играта, брат, ще е кафе. Аре, Макс, Максюрек, Максюрек. Направихме 24 купи. Да ни е честито официално. 24 купи. И чао, хора. Чао, хора. Ще се видим. Ще се видим някой друг път. Чао, хора. Ще се видим някой друг път. Така че от мен чао.